Здравейте хора, ние сме в видео, тръгваме към вкъщи, втора част. Ние сме пак във втора част, за вкъщи. И се казвам и Бобчо, Балу, Бабиси. Днес хора ще правим втора част на пътуване към вкъщи. Остава още доста време докато се приберем. То е около 2 км някъде. Колко? 30 км. Но ще има само 2 части. И да тръгваме. Да ви кажем и на... Тук имам на сбора малко блъскащи кулички. И ако в България ако искате Пак такова BMW. От първа част да те видяхме. Ако искате да навиждате, пишите Langenberger СТР 196. Да ви припомня, който не знае още, това е нашия град и ние сме в Елбет. Нашия град се казва Елбет и ние сега се прибираме към нашите къща. Аз в първата част обясних, че бях при братовчет ми. Ето го и него. И днес се прибирам в къщи. И он е брат му. Там е брат ми. Доста хора! А сега започваме да се прибираме. На полека лимони. О, играчи! А пък това е шпарка с една банка. Това е банка, някаква малка банка. А пък там е, както виждате, за бедници. Играчи. Там е за бедници, които нямат дрехи. Там ще ги усиля малко. Ей, там, виждате ли този нещо? Там е за бедници за дрехи. Аз съм мечката, хора. А пък... О, вижте мотора. Мотора. А там има колело. Някакво момче. С колело, където е. Сега специално за вас ще ви покажа едно нещо, което може да ви плаши малко. Нали? Първо да затворим. Не се знае. Ще затворим за малко. Не става. Не може малко. Ето тук е това. Искам да ви покажа малко. Да, натам е магистралата и сега ще ви покажа къде е магистралата. Магистралата за Кьолн, а тук за Есен. За Есен е натам. За Есен е натам, за Кьолн е натам. И сега гледайте само, гледайте. Гледайте само. През краката ни хвърчат коли. И там. Там има бира. Който иска бира да се купи от тук. Магазина се казва Васазе. Най-хубавата бира в Германия се казва Варштайнер. Варштайни Комба. Искам да ви кажа, този тук е 12-ти клас и учи много трудни неща. Не е вярно, той лъже. Само научки да ви забавлява малко. Обаче 5-ти клас, почти 5-ти клас и учи трудни неща. И да ви казвам, той е по 12 години. Той е на 12 години, хора. What the fuck? Май сутка. Или по 6. Сега пътуваме вкъщи. Ще има трета част и мисля, че след малко свършва втората. След малко като стигне там до тези светофари, свършва това и започваме след малко с третата. И утре и после да ви казвам третата част ще е малко забавлявно. Малко интересно. Айде, чао! Чао, моите